Уважаеми зрители, след малко ще чуем Атанас Чобанов от Париж, който е специалиста по гейтовете, защото те имат възможностите, опита, начина да проверяват по имотни финансови регистри и така нататък, както са разплитали сумати талвери до сега. След малко ще го чуем и него, но преди това да се върнем към едно интервю, дадено един ден преди изборите от Иван Гешев на Соня Култуклиева за ПИК. Чудимо се на Иван Гешев, защо трябваше един ден, а трябваше поне една седмица по-рано, защото в това интервю той изнесе серия от смущаващи факти, главно за Бойко Борисов. Имаше, разбира се, смущаващи факти относно прословутите пици с кристали, както негови колеги, полицаи и разни други му били споделили, че наистина е имало внасяне на пици с кристали за Кирил Петков и компания. Всъщност това интервю е заради един провален дебат. Гешев беше поканил водачите на партии, и Бойко, и Кирил, и Асен. А пък от ДПС, представете си, беше поканил Джевдет Чакъров, но не беше поканил Делян Пеевски. И на въпрос на Соня, защо? Ами защото Джевдет Чакъров не го познава, даже и физиономията ми на мен не ми говори нищо, казва господин Гешев, но както и да е. Та, сега аз в изборната нощ, където ме бяха поканили BTV, казах за есенцията от това интервю. Интересно, че и до тогава, и от тогава на сам пети ден, аз не виждам някъде някой да се е особено разтресъл от това интервю, въпреки че Гешев призова БНТ, Нова и BTV да проверят фактите, защото става дума за покрити разследвания, покрити и изпрени от самия Бойко Борисов. Сега ще чуете за нови скандални факти, нова Барселона гейт, този път Манхатън гейт и така нататък. И така нататък. Само че никой очевидно няма особено желание това да се разследва. Защо ли, се питаме в задачата. Гешев сега с фрагменти, след което и Атанас Чобанов. Бих запитал и дали освен Барселона гейт има Манхатън гейт. И дали в 2020 година неговото правителство, като е министър-председател, по необясним начин продава вила с басейн и тенис корт за смешната цена от $905,000 до Манхатън в Нью Джерси. Това е имот на българската държава. Струват 5, 6, може би 7 милиона тогава долара на някаква дама с дъщеря, която е от 2008-2009 година в Съединените щати. Казва се Галя и мисля, че е работила в новинар. И дали Майя Христова не е изпратена като консул там, тогава, за да осъществи сделката. След като осъществила, веднага е върната и скоро постижно е назначена за посланник къде? В Виена. И тук въпросът е следния. Ние го говорим това нещо. Аз я помня като заместник министър на економиката Майя Христова, една такава доста представителна жена. Ако приемаш, изпълняваш поръчки... И направи дипломатическа кариера по-сетне. Шеметно. Отиде, реализира една сделка, тръгна си от консулството. Имота, между другото, е прехвърлен от посолството в Вашингтон в консулството в Нью-Йорк. И така. И дали тази няма... Тази Галя, дали какво общо има с Бойко Борисов? И откъде да знам. Много странно така се прехвърлят къщи като Барселона гейт и като в Манхатън, ако се зарови, може да намерим също още 2-3. Може би си подсигурява всички познати, от които няма деца. От така, които има или няма деца, да разбера. Не сме в недебат. Няма. А, всъщност, това никога не е ясно. Майката е категорично ясна, бащата никога. Защо свързвате Бойко Борисов с Галията? А тази Галя едва ли познава само него? Има дъщеря, може хиляди мъже да са бащи, ама да не се занимаваме с децата на хората. И по трите случая имаше проверки в прокуратурата и дела, които са покрити. Аз като си тръгвах, имаше проверка по втори случай. Кой ги покри? Сотир Цацаров ли? Ами аз на 7 юни беше... се развиваше тази проверка, последната, която казвам. Попитайте в момента какво се случва. И сега, ако имаме независими медии, мисля, че само ПИК е такава, BTV, Нова телевизия, БНТ, може би, трябва да попитат Външно министерство, има ли такъв имот, има ли такава сделка, какви са условията.
Коя е тая Галя? Дали по времето на Борисов, дали той е разпоредил това случай? Аз имам телефона на външния министър Димитър Главчев, който се явява и министър-председател. Обаче ще го помоля. Дайте да продължим да слуша. Страшна, кънтяща тишина, но тъй като аз съм, както още господин Цветанов казваше, доказан интригант, нямаше как веднага да не се обадя на Наско Чубанов, тъй като той е специалист по разплитане на гейтове, така както беше с сумата до сегашни гейтове. Оказа се, че едно от нещата, за които ставаше дума в това интервю, а именно, че има Манхатън гейт, същия гейт, както е Барселона гейт, пак жена самотна, пак самотна дъщеря и така нататък, само че този път още по-скандална история, държавен имот, който е продаден вместо за 5-6 милиона, колкото му била пазарната стойност според господин Гешев, само за 905 хиляди. При елементарно кликване, дори аз инвалида, компютърния инвалид, като кликнах в интернет и има сумати материали как през 2020 година тогавашния наш консул в Нью-Йорк, Майя Христова, е продала този имот на скандално ниска цена, само че тогава никой не вързваше купувачката, така да се каже, с господин Борисов и Барселона гейт. Сега, обръщам се към специалиста по гейтовете, Наско. Здравей, Сашо. Здрасти. Какво можеш да добавиш? Добър вечер на твоите, на зрителите. Слушам те. Да, какво можеш да добавиш по казаното от Гешев? За сега нищо, тъй като информацията, която той извади, всъщност не е нова. Тя е от излизаше в различни сайтове. Но той каза едно име, Галя. Така. Галя, която живее в този имот, която работила в вестник Новинар. Така. И се опитваме да стигнем до лицата с име Галя, които са работили в Новинар, защото без да имаме име, няма как да направим проверка. Но не е трудно да се направи проверка, тъй като имотния регистър в щатите е добре организиран. Ако имаме имена на човек или на фирма, можем да видим какви имоти притежават. Това сме го правили, между другото, в миналото за имотите на Ирина Бокова, когато беше кандидат за шеф на ООН. И се оказа, че има два апартамента в Манхатън. Жива и здрава, да. Така, и трябва ни име, ровим, търсим. Естествено, че няма да оставим тази информация е така да попадне. Другото, което се рови също активно, това е Истанбул, така наречен Истанбул гейт, където пък Борислава Йовчева се е преместила и живее в, нали, предполага се, че живее в апартамент на близкия до Борисов Бейзат Яхя, който му превеждаше на среща с Ердоган. Там има едно дело за изнасяне на огромни суми пари. Делото се води във Варна, доколкото знам. И следим, нали, какво се случва по това дело. Няма да спре да го преследва Борисов този въпрос, защото все пак става въпрос за нашите пари. Той Гешев, между другото, го каза, че къщата в Барселона е платена с европейски пари. Де факто, да. Има и сигнал до Европейската прокуратура по въпроса. Мисля, че боец изпрати конкретен сигнал с данните, нали, които ние извадихме с това, какви проекти са разплатени там към фирми на Валентин Златев за сума приблизително 3 милиона лева, колкото сумава къщата. За някакви обучения, дали, такива, дето трудно се доказва доколко, дали, са извършени и дали
дали има някаква полза от тях, но фактът е, че фирми, свързани с Валентин Златев, са получили тези пари и други фирми, свързани с Валентин Златев, са платили къщата в Барселона. И Гешев го обобщи, така да се каже, все едно чете нашето разследване, за което и така, имам така с лека сардонична усмивка си го спомням как ме питаше как е времето в Москва. На времето не ни вярваше много. Но сега явно вече е признал нашия принос, така да се каже. Така. Наско, само за момент да ти кажа какво писанце изпратихме до външно министерство. На вниманието на председателя на Министерството на външните работи. Уважаеми колеги, в петък, 7-6, в телевизионно интервю, бившият главен прокурор Иван Гешев каза, че през 2020 година с активното съдействие на тогавашния български консул Майя Христова е продаден луксозен държавен имот за 905 000 долара, цена многократно по-ниска от пазарната. По-късно Майя Христова била назначена за посланник във Виена. Молим да потвърдите или да коригирате казаното от бившия главен прокурор. Молим също така да информирате дали въпросът госпожа Христова е още на дипломатическа служба, както и на кого е продаден имотът, ако има такава продажба, и на каква цена. На 10-ти сме пратили това писмо и до този момент ни вопъл, ни стон. Сега, за да има ефект, трябва да го пратиш по реда на СДОИ, по реда на Закона за достъп до обществена информация и тогава са длъжни да отговорят в 14-дневен срок. Аз така процедирам с външно министерство, тъй като те не са никак така приятелски настроени към медиите, когато има неудобни въпроси. Един такъв въпрос, между другото, вече трети път задавам въпрос за броя на шенгенските визи, които са издадени, тъй като имаме съмнение и информация, че в България не може да издава шенгенски визи. Визите, издадени от България, не се признават в други държави от шенгенското пространство. Представяш ли си какъв резил? И за това нещо вината е изцяло в външно министерство. Как ти звучи онази информация, че един пилот, Гешев даже му казва и името, е бил човека, който с самолети на правителствения авиоотряд е изнасял чували с пари на Борисов за чужбина? Нещо, което до сега вървеше като фолклор, така да се каже. Да, чувал съм за този фолклор, преди да го конкретизира Гешев с това име Витко и по тази тема също така робим, но как ти кажа, звучи ми като напълно достоверно в контекста на българската реалност. Фактът, нали, че Борисов е принадлежал към едни групировки, където кешът е на почет, чекмеджетата пълни с кеш, и чувалите, които се изнасяха с кеш от една банка, свързвана с Марджо. Помниш, нали, Хемус Гейт? Така че напълно ми звучи, се вписва в картинката, която представлява днешна европейска България. Ама, Наско, аз си спомням и една чанта, един сак пълен с 1 милион евро, които заловиха, прокуратурата я залови или полицията на всичкото отгоре от оная строителна фирма Агромах, която чанта беше готова да я занесат някъде. Къде ли? Само че... Точно така. Както добре знаем, шефа на тая фирма се спомина в след безобидна операция в Пирогов след някой друг месец или година ли беше. Както и да е. Е, да, той, нали, съобщи, че Бойко, кметът на Симитли, е имал някакви отношения с Бойко Борисов, който беше арестуван. Наказателни. За което беше арестуван последствие и тихо се спомина две години по-късно. Другото, което казва Гешев, което е според мен също показателно, предполагам, че имаш нещо и по тая тема, в лаптопа на онзи счетоводител, когото арестуваха в един прекрасен ден, когато разхождаше кучето си. Там в лаптопа, казва Гешев, всичко е описано, откъде идват парите за Барселона Гейт, кой, кога, какво плаща и така нататък. Точно така. Този лаптоп би трябвало да е експертизиран, да е приложен към веществени доказателства по делото.
Аз мисля, че може да се хвърли светлина върху това нещо, ако тези хора, които направиха сглобката и сега се крият из шубраците и говорят от гората, решат да отидат да прочитат тия 600 страници, които Гешев вкара в деловодството на Народното събрание и които те не искаха да прочитат, защото трябваше да пазят Борисов, да го изперат. И там вероятно пише също какво е намерено в компютъра на Асен Найденов, а това са входящите и изходящите пари по тази операция, тъй като не вярвам някой нещо да е опуснал да си вземе от държавата. Както ние показахме, всичките замесени фирми на Валентин Златев, на Йордан Христов, на Росен Русимов, така наречения Котарак, който е давал кеш, банкови преводи е правил към Борислава Йовчева, всичките им фирми са получили облаги. Или еврофондове, или обществени поръчки, или концесии на плажове. Нищо не е направено, а и така от добра, от състрадание към самотната майка, така да се каже. Как гледаш на предложението на Гешев да публикуват всички тия документи, които са в Народното събрание, защото нито са секретни документи, спряно е прокуратурата е спряла да действа по това, така че Гешев казва, няма никакъв проблем да се публикуват. Приветствам това предложение и даже може да се формално да се оформи едно питане до Народното събрание, пак по реда на Закона за достъп до обществена информация и да бъде публикувано на сайта на Народното събрание всичко, което е изпратено там. Добре. Наско, това е. Нещо имаш ли в заключение да добавиш? Заключение, рано е да се правят заключения, защото според мен тази афера не е приключила и всъщност във всеки един момент, ако Борисов не слушка, може да се възобнови. Има достатъчно данни за престъпление, чак се изтича на давността, но тя пък е далече напред във време. Ясно. Добре, благодаря. А ние, аз се тук се присъединявам към Наско Чубанов, който призовава ППДБ да се задейства по парламентарен път за публикуване на тия документи, които са в несекретната секция на Народното събрание. Ето, те от шубраците, като изпълзяха, казаха, че се борят против корупцията. Ето ти, първа стъпка е идеална и тази стъпка ще да е много интересна и много любопитна. Така че, Кириле, уважаеми господин академик, който така на този романтичен фон говориш, изпълзял се 4 дена мълчание с Киро. Айде да видим, ще направите ли поне това като първа стъпка за борба с корупцията. Уважаеми зрители, очаквайте в следващия петък, следващото издание на нашето предаване, прелюбопитно продължение по темата. Сигурен съм, че ще има нови бомби и наново изумени хора.